Министерството на отбраната ще отдели 150 хиляди лева за възстановяване на военното формирование във Враца. Това стана ясно след среща на министъра на отбраната Велизар Шаламанов с кмета на община Враца, инженер Николай Иванов, представителя на областната администрация Елена Стоилова и Ясе Крумова от гражданското движение днес. Министър Шаламанов отбеляза, че процесът на окомплектоване на поделението във Враца не е спирал и ще продължи в рамките на сроковете, определени с заповедта. Той разясни, че е спрял единствено ходът на процедурата за освояване на 360 000 лева, предвидени само като първа стъпка за проектиране на мащабен ремонт на формированието. Вместо това Министерството на отбраната ще отпусне 150 000 лева, които на този етап ще бъдат достатъчни. Кметът на Враца, инженер Иванов, благодари за разнесняването на спора и отбеляза, че въпросът с възстановяването на върчанското поделение не трябва да бъде политизиран. Министр Шаламанов получи благодарности и от Ася Крумова от гражданското движение днес от името на цяла северо България. За направените разяснения, които ще успокоят жителите.